вчера сме на посещение в факултета по образователни науки при университет Гоце Делчев в рамките на международната програма Еразъм Плюс. Ами ние с университета Гоце Делчев имаме доста продължителни контакти, с декана на факултета професор Петровска също се познаваме отдавна. Участвали сме в различни конференции, които са били организирани в университета при нас в Благоевград, в университета в Щип. Спомням си, даже преди време сме направихме и размяна на студенти, 10 студенти от нашия университет бяха една седмица на педагогически стаж в университета в Гоце Делчев, посетиха детски градини и училища. Студенти от университета Гоце Делчев бяха на посещение също в Благоевград в обратна визита. Те също посетиха детски градини и училища. Участвали сме в различни дискусионни форуми. Преди една година заедно с колегите проведохме кръгла маса на тема подготовка на студентите за съвременните предизвикателства пред образованието и пред възпитанието на подрастващите. И водим разговори с декана на факултета професор Петровска за бъдещи активности, които можем да проведем. Също така в рамките на това посещение в събота ще вземем участие в конференцията, която ще се проведе тук в университета, и имаме намерение тази конференция следващата година да бъде проведена в Благоевград, а може би ще стане и тристранна конференция. Ако неки не мора, она е по-млад. Асистент доктор, тя е доктор. А можете да ни кажете за това, що имате ли предаване тук пред студентите? Може ли би? Само момент. Айде бе. Да ни кажете, кои са очакуванията от предаванията, що ги имат на студентите на нашия представител? Здравейте, аз съм главен асистент доктор Юлиана Ковачка. Моите изследователски интереси са в областта на социалната педагогика и от особен интерес за мен тук сега е практическото обучение, което се провежда с студентите. Това е акцента, който ме интересува, и се радвам на всички срещи с студентите, които имаме тези дни в факултета. Тук обсъждаме подобни дейности, дано се случат. Това е целта на нашето международно партньорство. Ами в областта на социалната педагогика има много актуални теми, има голям интерес от страна на кандидатите за тази специалност. Аз лично работя в област, която се занимава с деца в риск, чиито родители са трудови мигранти. В България все повече нараства делът на тези деца, които се оставят на грижите на баби, дядовци, които се грижат за тяхното възпитание и обучение. В такъв аспект са моите изследвания. Каза в едно скорошно изследване, което тя публикува в един монографичен труд. Например, оказва се много интересно, че оставяйки децата на грижите на баби и на дядовци, на близки родители, се получават два полярни ефекта. Единият ефект е децата много бързо сякаш стават възрастни, много бързо сякаш социално съзряват, осъзнавайки рисковете, пред които са изправени, и носейки отговорност за по-малките братя или сестри, които са оставени също да бъдат на тяхна грижа. Другият ефект е от това оставяне на децата на грижите на близките, е, че се получава в началото известно разпускане, известно отчуждение, известна студенина, самота, която също трябва да се преодолява, за която обаче точни рецепти няма, но тази самота, която преживяват децата, е важно да бъде осъзната най-напред от родителите, които оставят децата, второ от близките, които се грижат, за да може да се намерят човешки начини да се помогне на децата да излезнат от тази криза.